Продължаваме с a single email changed the course of history. Буквално, буквално, буквално. Това е целият канал. Съществува да говорим на тема криптовалути. Нали? Лично на мене инвестициите ми са само на едно място в криптовалути, защото вярвам, че това е the best asset, в който да си в момента. И ще спре да бъде, няма да бъде до безкрай, но към момента, за последните 10 години, най-правилното място, в което да стоиш парите е било криптовалутите и според мен това нещо продължава да бъде още известно време. И този имейл, който е първият имейл, който е от 2008 година, на 31 октомври, от Сатош Накамото, който каза, работя върху една нова система за дигитални пари, която е от човек директно до човек, peer to peer, point to point. Без да има нужда от trusted third party, без да имаш нужда от банка, от някой, който може да бъде и така нататък, може да намерите документа с white paper-а ето тук на bitcoin.org, на който е bitcoin.pdf. Та този имейл буквално е първото разкриване на света, загатване на света за биткоин. И това нещо буквално, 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 буквално промени историята, пътя на историята. Без него нямаше да има DeFi, нямаше да има Ethereum, нямаше да има Cardano, нямаше да има Dash, нямаше да има Crotalkani, нямаше да има нищо, разбирате ли, нищо, нямаше да го има този канал. Невероятно. Просто невероятно в какви времена живеем. Не знам, аз съм много съм excited, много съм, чувствам се blessed, буквално да живея днес, където живея, когато живея. Yahoo Finance, Израел.